Може ли да се представиш? Казвам се Ташка Атанасова Мутафова от село Кокорево, община Тунджа, град Ямбол. Семейна съм с 2 дъщери и 2 внучки. Завършила съм си основното образование в село Кокорево, средното си в град Ямбол. Работила съм в много сфери, но най-много е сферата на образованието. С деца, с СОП, с деца с увреждания съм работила. Накрая вече като образователен медиатор. А какво е за теб образованието? За мен образованието е на първа степен. Заради това съм била насърчавана от родителите си, давали са ми стимул. Всичко това през онези години, знаете, че живота беше много имаше неща, които и в трудности, и в бедност, но благодаря на моето семейство, че постигнах всичко това. Със сестра ми на първо място в животът ни е било учение. Тя завърши средно, после има 2 висши образования. Сестра се гордее с децата си също, защото децата ми също са завършили в град Ямбол средните си образования. Голямата по-късно се ожени. След като родил, съзна, че наистина учението е на първа степен. Тя започна да учи, изкара медико-социални грижи. Така после завърши първото си висше образование, после презаписа медицинска сестра и сега насърчаваме, внучката ми е 17 годишна, така също с радост и се гордее, че тази година тя спечели една стипендия, която професор Търнев обявиха конкурс. 20 ромски деца спечелиха стипендия и сега учат. Това са допълнителни курсове за подготовка да бъде подготвени за следване за медицина. Това е нашата гордост наистина. И ако наистина моята внучка сбъдне тази моя мечта да бъде лекар, това ще бъда най-щастливата баба в нашия род. Всичко това зависи от основата. Всичко зависи от семейството. Това да подкрепиш младите да учат е гордост наистина. Да ги насърчиш, да им вливаш, че без образование животът е нищо вече. Един чистач, една метачка, няма да бъде даже и със средно образование. Заради това, с колкото можем в нашата сфера, като образователни медиатори, ние ходим в махалите, събираме децата, виждаме нещата как стоят и тези, които имат желание да продължат тяхното си образование, защото наистина без образование те са нищо. Искам да кажа, че всички наши момичета от ромски произход да не се отказват от тази амбиция, да не се отказват от желанието си да учат. Те родителите ще намерят средства. Сега има такива програми, с които могат наистина нашите ромски деца да кандидатстват за стипендии, има всякакъв начин. Ако ти имаш желание да следваш и да учиш, ще го постигнеш. Затова насърчавам всички млади деца да постигнат своето желание един ден да ги видим наистина успели. Благодаря. Казвам се Виждан Мустафова, от град Върбица съм, Шуменска област и съм образователен медиатор в средно училище Свети Паисий Хилендарски. Моята история е, ние сме 3 момичета.
които бяхме сираци. Майка ни изгледа. Много голямо желание имах да уча, но след като нямах баща, аз не можах да уча и предпочетах, нали, както правят всичките момичета, имахме си гадженца и се ожених. И награбих пътя за живота. Това е за най-голямото образование, дето се вика, но не е било така. Значи, ожених се след като се завърших средното образование, веднага след 2-3 месеца. И обичахме се с мъжа си, имахме голяма любов, създадахме си семейство, дете и почнахме да работим. Образованието си го оставихме настрани. Викаме да си работим, да си имаме хубаво семейство, нали, всичко, което другите хора искат. Но детето порасна, нали, отива на детска градина, после на училище и аз работех като продавачка дълги години и през лятото заедно с моя мъж заминавахме в чужбина, в Белгия да работим, полевъдна работа, да си изкараме странични доходи, нали, да си гледаме детето, да вземе да учи, да не остане като нас необразован. И държахме на това. Слава Богу, това се случи. Той взе да учи приложна лингвистика, английски, руски език и педагог. Да, всички искат, нали, детето да бъде образовано. Аз се наблягам на всичките да е добре, но за съжаление съм си оставила мене си на заден план. Нали, без образование. После сина ми се ожени, завърши, дипломира се и вече внуче имам, баба съм на тези години и нещо в живота ми се промени 2019 година. Може би аз казвам, това е трябвало да се случи, защото аз голям мерак имах да уча, обаче се не си намирах време за мене си. И като се разболях, прекарах една голяма операция, която мина много добре, много успешно. И си останах вкъщи 2 години така изолирана от всичките. Нали, изолирах се, не исках да излизам навънка, никой да не ме пита за какво, що е станало. Нали? И тотално се затворих и по едно време взех да се оправям. Нали? Всичко си идваше лека по лека на мястото. Сина ми много голяма подкрепа ме подкрепи. Мъжа ми също. Голяма опора и подкрепа бяха за мене, зад гърба ми. Мъжа ми викаше, отново ще бъдеш ти, която си. Нали, аз бях много стабилна такава, позитивна жена, за всичко гледах, тичах, работех, но изведнъж всичко се преобърна. Но те ме подкрепиха с Божията воля, нали, всичко се оправи, дойде на мястото си. И по едно време аз 2021 година отидох да се регистрирам в бюрото по труда, понеже аз съм работеща жена и не съм свикнала така да стоя вкъщи и да чакам. Викам, все нещо може да излезе за мене. Тотално аз бях в депресия, че повече няма да мога да работя след тази операция, нали, която изтърпях. Но един път отидох в бюрото по труда да се регистрирам, да си търся работа. Те казаха, няма работа, даже не искаха да ме регистрират, понеже като видяха диагнозата каква е с мене и не искаха да ме регистрират. Викат, ти не можеш да работиш, нали, не трябва да те регистрираме на празно и не де идва. 2-3 пъти ме върнаха от вратата. И тотално това нещо служителката го каза пред всички. Аз пък на никого не исках да споделям, нали, какво е, що е с мене. Едно исках само моето семейство да знае и Господ да го знае.
Но така вече всички го научиха, знаели, и зад гърба на човека се говори най-лесно, дето се вика. И почуках вратата, трети път, викам, ще ме регистрирате, аз имам нужда от работа, аз ще работя, все нещо, късмета ще излезе да работя. И така, една година, тя ме регистрира, крайния случай вече, и казах, викам, не беше правилно, викам, имаш, викам, голямо образование, на хубав пост, викам, че работиш тук, викам, отдалече да ми крещиш, викам, няма да те регистрирам, нали, няма смисъл, няма нужда, ти вече си инвалид. Тотално така ми каза. И аз не се отказах, регистрирах се, една година всеки месец отивах на подписи да се търся работа. И накрая нещо отвътре, един петъчен ден беше, за нас петъците са много важни, петъчен ден беше, какво нещо, аз сядах си на кафенце, така самичка, водичката пред мене и си мислех. Нещо отвътре ми дойде и отидох до училището. Викам, я да пробвам да отида до училището, макар че нямам диплома. Аз все исках да уча, това ми остана тук в сърцето, че не съм учила, поради възможностите на времето, нали, бях без баща и нямах как да учим 3 момичета. И отидох, почуках вратата на директорката, попитах, викам, така и така, аз, викам, си търся работа, викам, но преди това, викам, да кажа аз, нали, от какво страдам и как достигнах до тук, викам. Тя вика, не беше ли продавачка? Викам, да, ама тай. И през всички в района, в общината, това са 16 села, ме познават. И аз ги познавам. И ми каза, нали, има една работа, една длъжност, образователен медиатор. Скоро го обявих, ми каза. Това беше 3 юли 2022 година. Искаш ли, вика, да работиш? Не искам, каза, да те натоварвам. Работата на образователния медиатор е отговорна, малко стресова. Не искам, каза, да ти направя стрес, да ти навредя, вика. И аз викам, тя ми обясни, нали, длъжностната характеристика на образователния медиатор. Викам, точно е за мене. С децата да работя, имам умения, имам, нали, желание, ще пробвам. И тя каза, дай, ще пробваш, нали, ако се презорваш, отказваш се. И добре, и така почна с длъжността образователен медиатор. Толкова много се зарадвах, че съм сред учени хора, при учителите, нали, при образованието, длъжността ми е с образованието. Викам, ето, викам, Господ, това ми е дало да се разболея и да се срещна с само хубави хора. Нали. Това е било причината да съм там. И се мотивирах, взех да работя, свикнах с децата и те свикнаха с мене, върша си работата, нали, с голямо желание. И така, обаче, едно вече, викам, сина ми се дипломира. Имам внуче. И от тук ще кажа на всичките жени, на всичките момичета, да не се отказват от мечтите си. Може би вие няма да успеете, нали, да учите, да се осъществите мечтите, но съдбата ще ви го даде. На мен това съдбата ми го даде. И една година работех и дойдох на едно обучение тук в Амалипето. Тогава много се мотивирах, като стана въпрос за висше образование. Викам, защо да не пробвам. Всички ми казаха, не е късно, няма значение на колко години си, ти ще можеш, имаш потенциал. Но едно нещо ме спираше, нали? Все пак
онази мисъл, аджаба дали ще мога да достигна крайния резултат, но аз се доверих на Господа, отидох в септември месец, подадах си документите в университета, записах се за педагогика, обучение на педагогика, история, география. И много съм доволна, щастлива съм сега. И това ще кажа на всичките пак, нали, да не се отказват от мечтите си. Дори аз бях се отказала от своята мечта за ученето, но съдбата ми го върна, каза: Виждан, ти трябва да учиш, ти заслужаваш това, ти можеш. Ето, аз колкото се дръпнах, не исках, на тези години се записах в висшето образование и сега съм с децата, щастлива съм, доволна съм и това е. Здравейте, казвам се Минка Илиева, от Тополовград съм. Израснала съм в града и като малка много мечтаях аз да се образовам. Обаче достигнах до средно образование, тъй като съм отгледана от баба. Майка ми почина, когато бях в първи клас и нямах тази възможност да се образовам. И аз семейната академия, имам мъж, 2 деца, които в момента учат в училището, където работя, по-голямата ми дъщеря. Също така и аз, преди да започна тази работа, работих към Язаки 4 години и половина. Претърпях една тежка операция на бъбрика. Втора операция, пробвах на хранителни магазин, тъй като нямах образование, със средно само, не можех да си намеря работа. Но един ден проблясна тази светлина за мен, когато кандидатствах за образователен медиатор 2019 година. Едни от първите медиатори, който стартира училището, беше доста трудно, защото попаднахме в COVID-пандемията и нямахме такава реализация. Ходихме по домовете, бяхме като невидими. Но миналата година, когато дойдохме на обучение, включихме се в мрежата на образователните медиатори и стартирахме, нали, с родителските клубове, с повече общуване с децата. Какво казваш на родителите, които ти казват, че образованието няма значение? Има родители, които повечето при нас от малцинството, които се омъжиха в ранна възраст и нямат образование. Давам примери с колко е трудно без работа, колко е трудно без образование, че една жена трябва да е оценена. Аз също така много се гордея с това, че наистина на 36 години се явих на курсове за кола, да карам кола и имам желание сега и аз да уча, защото трябва да даваме примери на нашето бъдеще, на нашите деца, защото малко са тези хора, които... По-трудно ли е за една ромска жена да се развива, да има образование, отколкото за останалите? Да, по-трудно е, защото до някакъв степен на нашите традиции така ние сами си го вкарваме това нещо. Здравейте, казвам се Елеонора Накова. От 5-та година съм медиатор в ПГИМ, Икономическа гимназия Кюстендил, с близо 500 деца, 470. Обичам страшно много работата си. Работя я без пари, бих казала, но с желание. И така в общи линии е това. А какво е за теб образованието? Какво да ви кажа, аз съм се стремяла винаги да го постигна. Била съм добра ученичка. Първоначално не ме приеха това, което аз желаех, защото то беше много сложно за 18-19 годишно момиче. Но на по-късен етап осъществих мечтата си. Завърших кино и телевизионна режисура в Благоевградския университет. Много бях щастлива. Междувременно съм работила
над 20, почти 25 години в театър и просто си бях наумила, че трябва да го направих за себе си. Бях наистина много удовлетворена. Трудничко ми беше, защото не бях на 18 години и мама и тата да ми издържат. Един вид даже взимах залъка от устата на детето си, но бях удовлетворена и щастлива от образованието, което получих. Какви са предизвикателствата пред ромските момичета за това да продължат образованието си? Първо искам да кажа, че страшно уважавам ромските семейства и двойно повече ги уважавам от българските, защото мога да си представя колко е трудно в гетото да надраснеш, да се отблъснеш от това, което те заобикаля. Аз винаги съм казвала, че уважавам усилията на тези хора двойно и тройно. Просто шапка им свалям. Защото да достигнеш до извода, че детето ти трябва да учи, да се стремиш детето ти да е чистичко, да е облечено, да е... Аз просто... И в нашето училище трябва да ви кажа, че аз много малко проблеми имам с ромските деца. Имаме ромски деца, но някакси от самото семейство зависи каква основа са му дали и какви стремежи. То самото дете, те не са деца, те са вече 14, 15 до 19 годишни, но на тях по някакъв начин им е втълпено, им е обяснено, че трябва да продължат. Те го приемат и аз съм много доволна от този факт. И уважавам и родителите, и децата двойно за тези усилия. Защото може би на българските... И трябва да ви кажа, че имам по-големи проблеми с българските деца. И то с българските деца на родители с възможности, деца, които са обгрижвани много повече от тези деца и винаги съм гледала да така с едно по-мило око на ромските деца, защото знам, че на тях не всичко им е дадено на готово. И че са положили наистина усилия, за да стигнат до тук. И им говоря, защото имаме хубави специалности. Даже имало е случаи, които... сега имам един случай, иска да се откаже. Иска да отиде в друго училище, където е по-лесно, нали? Защото ние сме, така, смея да твърдя, добро ниво училище, с хубави специалности, счетоводство, контрол, информатика, все престижни професии. И аз много и говоря Тя не е ромско момиче, тя е българско, но аз не ги деля. Абсолютно не ги деля. Който дели, за мене, върши голям грях. И така и обяснявам, че тя ще има една чудесна професия. Ако щеш, буквално и говоря, че тя ще бъде на бюро, а няма да бъде по кръчмите и да бъде обслужващ персонал. На тая възраст им е много трудно, защото в пубертета не могат да си дадат реална преценка. И когато родителите не са за тебе, те да ти помогнат, ти вече се лашкаш и тръгваш по малкото съпротивление. Затова аз се опитах и от 3 дена само и говоря на тая тема. Тя мълчи и ми обещава, че ще помисли какво ще излезне, не знам. Това е трудното на тая професия, защото някой път можеш да вложиш страшно много усилия и някой път не става. И това те разочарова. А не бива. Защото пък друг път, примерно мога да ви дам един пример за едно пак българско момиче. Пак казвам, че не ги деля. Което го нямаше 2-3 месеца по време на онлайн обучението. И всички се чудаха какво става и как. Значи намерих такъв подход. Тя беше обезверена. Тя е много трудно с баща, който злоупотребява с алкохола и майка в психиатрията. Много труден случай. А тя е много мила и много сладка. И така леко по леко даже трябва да призная, че вкъщи съм си я канила и тя гладничка, жадничка. Ама ми е мила, нали? После, когато аз така леко се отдръпнах, защото пък да не бъда много натрапчива. Те неща са много деликатни и трябва да се внимава да не се прекали, да не се детето да те намрази, въпреки че аз гледам да ги разбирам и не им се карам, просто гледам да им помогна по някакъв начин. И когато видях в школа, че тя е трета от неявяваща се въобще и от двойки, когато видях, че е трета по успех в нашата гимназия,
Ами смятам, че това е достатъчно, дето съм направила за тея. Дори само за това дете. Тя беше трета по успех. Говорихме много, говорихме, че трябва да учи езици, говорихме, че... Защото не всички предмети могат да й бъдат еднакво. Нали, има области, един е развит в една област, друг. Но и казах, ако искаш да се развиеш, примерно информатика, английски, това трябва да ти е една страшна основа, защото навсякъде ще ти трябва. И така, сложничко е. И по някой път е малко неблагодарно, но мене пък точно това ме мотивира. Когато не стане, искам следващия път да стане двойно по-хубаво. И така. Малко съм наивитета, но няма значение. Bariar yuma araktuma ya verte sudinema Shemrusha de velde delman Yechai mate delman Dukanam Bariar yuma Arakluma, ya verte marela